Здравейте! Ако сте завършили 7-ми клас и се колебаете кои училище да предпочетете, правилният избор е Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Тук ще усвоите ценни знания и практически умения в областта на икономиката, бизнеса и предприемачеството, които ще ви подготвят за успешна реализация. Търговска гимназия е елитно училище с над 100 годишни традиции, модерна материална база и високо квалифицирани професионалисти. При нашите открития спокойно подкрепяща и вдъхновяваща среда, за да се чувствате уверени, смели и готови да преследвате мечтите си. Защото ако успееш тук, ще успееш навсякъде. Здравейте! Казвам се Радина Георгиева, специалност банково дело. Тук не учим само теория, а се запознаваме с реалния свят на финансите. Банки, инвестиции и управление на парите. Получаваме знания, които ще бъдат полезни на всеки, независимо от каква професия избере. Специалността развива умения като отговорност, дисциплина и работа в екип, качества, които са силно търсени в бизнеса и финансовия сектор. Специалност банково дело дава знания, които ще ни помогнат за стабилна основа в реалния живот и професионалната реализация. Здравейте, от мен казвам се Стилян Радев и съм ученик в специалност банково дело. В обучението ни се запознаваме с работата на банките и финансовите институции чрез примери и реални казуси. Специалността ни помага да развием нашата финансова култура и умения за вземане на решения, което ще ни помогне както в професионалния, така и в личния живот. Здравейте! Казвам се Елица, съм за втора година в Търговска гимназия. Избрах специалност икономика и мениджмънт, защото искам да разбирам как функционира бизнеса и как да взимам правилните управленски решения. Тук изучаваме финанси, счетоводство, маркетинг, предприемачество и управление на човешките ресурси. Специалността дава стабилни основи за бъдещо развитие. По време на учебната практика ние работим по реални задачи и бизнес проекти, които ни дават качества в сферите на управлението, работата в екип и отговорността. Здравейте и от мен, Ивайло. Насърчаваме осмокласниците да изберат икономика и мениджмънт, защото това не е скучно, а практична и модерна специалност. Тя изгражда мислене на бъдещи мениджъри. Учим как се ръководи екип и как се организира дейността на една фирма. Така натрупваме ценен опит и увереност. Ако искаш сигурна подготовка, полезни знания и умения за управление на фирми, това е правилният избор. Здравейте, казвам се Георги и съм специалност оперативно счетоводство. След завършването на 7-ми клас идва важния избор на училище и посока за бъдещето. Стремежа към сигурна подготовка, практически знания насочиха вниманието ми към Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Здравейте, аз съм Иванина. В специалност оперативно счетоводство ние усвояваме не само теория, но и разбираме как функционира бизнесът. Работим с реални казуси и развиваме логическото мислене и увереност. Подкрепата на нашите преподаватели, възможностите за развитие и приятелствата, създадени в училище, превръщат този избор в една първа крачка към успешно бъдеще. Здравейте! Казвам се Джулия и избрах да уча в това училище със специалност електронна търговия, ръководство за разнопреващи технологии. Специалността ни учи как да създаваме и управляваме онлайн магазини, как работят дигиталния маркетинг, онлайн плащанията и комуникацията с клиенти. Предимството на гимназията е, че съчетава икономически знания с технологии, което предоставя повече възможности както в университета, така и за директна реализация. Тази специалност е подходяща за хората, които искат модерна професия и сигурност за бързо развиващия се дигитален свят. Здравейте, от мен Сияна. Избрах специалност електронна търговия, тъй като тя предоставя задълбочени познания относно осъществяването на бизнес дейности в дигитална среда. Ние разработваме онлайн магазини, осъществяваме рекламни кампании в социалните мрежи и възприемаме предприемачески начин на мислене. Това не е просто теоретично обучение, то е практическа подготовка за бъдещето, а бъдещето вече е в онлайн пространството. Заповядайте в Търговска гимназия, защото нашия девиз е: ако успееш тук, ще успееш навсякъде.